Здравейте, прекрасни хора, и добре дошли в канала ми. Кой от вас иска да е свободен от страха, тревожните мисли, чувства и емоции, както и други негативни състояния? А някога работили ли сте за това на едно наистина дълбоко ниво? Или само на повърхностно, както се получава в резултат на повечето съвети и препоръки от интернет? Именно за това днес ще поговорим за един от най-дълбоките и големи страхове в човешката природа – страха от смъртта. Ще разгледаме как се формира този страх, кои са неговите корени и как можем да започнем процес на промяна и приемане, за да живеем по-свободно и пълноценно. Сред основните слоеве на страха от смъртта е първичният страх от загуба на сигурност. Това е едно усещане, което се заражда още в ранното детство. Всеки от нас има естествен инстинкт за самосъхранение. И когато сме изправени пред непознати ситуации или загуба на стабилност, този страх се проявява много силно. Страх от загуба на контрол. Смъртта е едно от малкото неща, които не можем да контролираме. За много хора това предизвиква чувство на безпомощност. В същото това време обаче, когато се научим да приемаме липсата на контрол в определени ситуации, можем да постигнем по-голямо вътрешно спокойствие. Страхът има и социален аспект. Например, страх на загуба на близки хора, промени в социалния ни живот, като раздяла или дори смяна на работа. Всички те могат да засилят усещането за преходност. Понякога страхът от смъртта е и страх от самота или от изолация. Как добрият терапевт може да помогне? Сега си представете, че сте в сесия с психотерапевт. Това е професионалист, който разбира какво се крие в дълбоките слоеве на вашето подсъзнание. С него не просто обсъждате повърхностните аспекти на страха си, а прониквате в основата, където той се е зародил. Добрият терапевт ви помага да разгледате своите убеждения и преживявания, които са импринтирани още в ранното ви детство. С правилната подкрепа и насочване започвате да осъзнавате тези модели, да ги приемате и постепенно се освобождавате от тях. Терапията е като дълбоко пътешествие в собственото ви съзнание, през съзнание, предсъзнавано и чак до несъзнаваното. По време на сесиите добрият терапевт работи на няколко нива, от логическо и емоционално до по-дълбоки процеси на осъзнаване и приемане, така нареченото процесно ниво. Това е място, където можете да срещнете страха си, да го разберете и дори да му благодарите, че ви е показал нещо важно за вас. В своята работа аз препоръчвам осъзнато приемане на смъртта. Научете се да приемате смъртта като естествена част от живота. Това не е лесен процес, но важното е, че е възможен. Страхът от смъртта е свързан и с дълбоки убеждения. Терапевтичната работа ви помага да изследвате тези убеждения, да ги разбирате и да ги заменяте с по-здравословни такива. Ако това видео ти е било полезно и искаш да се освободиш от страховете си и да живееш по-свободно, абонирай се за канала ми. Споделете видеото с хора, на които също може да помогне. Заедно можем да изградим по-силен и осъзнат вътрешен свят. До скоро!